Издателство Artline, единственото издателство в България, което издава комикси, което съм от септември 2020 година, работим по нов проект с работно заглавие Artline Academy за деца, творци, пишещи и рисуващи. Добър вечер на всички. Искам да благодаря за тази награда на Ива и на целия дамски клуб, който ме подкрепи миналата година, когато започнахме новото издателство. Благодаря на моите деца, които работят неуморно. Благодаря и на авторите, и на Росица Милкова, която е един от първите автори и присъства тук на нашата майка. Златка Попова е до мен. Здравейте и поздравления, честита награда. Как се чувствате, след като тя вече е в ръцете ви? Чувствам се щастлива, чувствам се доволна, но се чувствам и много задължена. Аз съм майка на едно младо издателство, което прохождаше малко преди COVID. И тък му тръгна. След това се случиха неприятни 2-3 месеца, но сега продължаваме. Много съм благодарна на дамския клуб, защото ни подкрепиха много сериозно. Даже една от авторката ни е в момента тук, казва се Росица Милкова, авторка на Храмът, издадена книга от Екрие. Успяхме 15-на заглавия да издадем. Успяхме да издадем учебно-помощна литература, езиково обучение. Издаваме. Междувременно вече съм и в едно друго издателство, в което съм Леля. Нали? Те така ме кръщават, защото просто възрастта ми е такава. Това е единственото издателство, което издава комикси в България. Скоро бяхме в Трявна на среща с учениците от приложната гимназията за приложни изкуства в Трявна, които бяха просто очаровани, защото с нас беше наш автор, който им изнесе лекция как се рисуват комикси. Така че вървят нещата, издаваме и се надявам хората да четат. Чудесно! Нека тази награда ви носи допълнително стимул. Хубава вечер от нас!